Добре. A, B, C, D, E, F, G. Have you any wool? Yes, sir. Yes, sir. 3 bars full. One for the bed, one for the day, one for the little boy and the lane. Good job. Okay, there. Bravo. Ама е там хубаво го направи, по-хубаво не е онова там. Я ходи там и свири нещо. Не. Не искаш? Тук е. Добре, айде, тук ни изпе една песен. Да бе, дай. Там, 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 там. Горе ми фасова си, долу. Айде, тихо се сипе първия сняг, галено щипе буските пак. Де на двора стария, какво има там? Пън! Снежко затрупа всичко навън. Де на двора стария пън. Снежко затрупа всичко навън. Да. С ръка май не става. Може ли там? Hello.